Здравейте! Вие сте с 23-та новинарска емисия за учебната 2016-2017 година. Аз съм Преслава Иванова от 8-и В клас, а до мен е Димитър Стойнов от 10-и Б клас. Днес в емисията ще видите отбелязването на 3 март, семинар за кариерно ориентиране за 10-те класове, както и отбелязването на Баба Марта в нашето училище. Традиционно пред храм паметник Александър Невски се отбелязва народния празник на България. Как българите честват освобождението, вижте в следващия материал, подготвен от нашите репортери. На 3 март от 10 часа сутринта се проведе 139-то честване на освобождението ни от турско робство. Пред паметника на незнайния воин гореше вечният огън, символизиращ връзката между сегашните поколения с миналите и почитта на потомците. Здравейте, скъпи наши български приятели! Руският посланник, заедно с някои български певци, отбелязаха този празник с нас. Посланникът изнесе реч пред гражданите, събрали се да празнуват, след която се насладихме на прекрасните български изпълнения. Музикална детска група от 73-то СОУ изпълни молитва и обичам те. Деца и военни поднасяха цветя през целият ден и се снимаха пред надписа «България, те за теб умряха, една бе ти достойна зарад тях, и те за теб достойни бяха, майко». На 28 февруари се проведе среща на 30-ти класа с членове на Британската бизнес камера за професионално ориентиране. Мероприятието се проведе от 13 часа в зала Америка за България. Повече подробности и как протече то, вижте в следващия материал. Срещата започна с лекция на тема «Киберсигурност и професията на етичния хакер». Ясен Тонев, работещ като етичен хакер, провокира учениците с опасностите, които крият свободните безжични мрежи в заведенията и големите магазини. Юзернейминг паролата ще бъдат откраднати. Така че не използвайте безплатни Wi-Fi, защото някой недобродетелен може да ви подведе. Ваня Палиекова обърна внимание на ролята на жените в съвременните професии. Жените са толкова добре, колкото и мъжете, което се случва доста рядко. Хубавото на жените е, че те могат да правят, защото мъжете не могат да правят. Най-важното нещо е социалното инженерство. Вероника Денизова, журналист и водещ на предаването в развитие на Bloomberg TV, обясни на учениците какво означава да бъдеш журналист в съвременния свят. Някак си, като че ли професията сама откри мен, не аз нея, но както си стоях в час по литература, учителя ми по литература ми буквално ми хвърли един вестник и каза, прочети, ако обичаш за главната статия, прочетох я така пред целия клас, той каза, чудесно, много добре, отиваш от утре да работиш в Велинградската телевизия. Любов Костова, директор на Британския съвет, сподели своето мнение относно професиите в бъдещето. Персонализирани услуги за възрастното население и голяма част от тях ще бъдат дигитализирани на услуги, т.е. това ще бъдат базирани на интернет и със сигурност използващи технологии. Хората, които ще помагат на възрастни хора по дома, ще бъдат и технологично грамотни и с много висока степен на социални компетенции. На 1 март в нашето училище отбелязахме уникалния български празник Баба Марта. С какво тази година той бе по-различен от предишни, вижте в следващия материал. Още с влизането в училище, за празника ни посрещна арт-инсталация в бяло и червено над централното стълбище, изработена от Александра Владкин от 6-ти А клас. В коридора на втория етаж можеха да се видят таблата, които 3-ти А клас изработиха в чест на празника с използването на конци, хартия, вълна и много старания.
Баба Марта е празник, през който си подаряваме мартенички и идва пролета. Еми нещо като празник на пролета и на здравето. Ами Баба Марта е празник, на който децата си закачат мартенички, подаряват си. Родителите пожелават да сме със сломани буски и винаги здрави. Всички да сме весели, усмихнати и здрави. Дълъг живот и да си красив като мартениците. На самия ден ученици и учители не пропуснаха да се поздравят един друг с празника, като традиционно си вържат мартеници на ръката, а малчуганите от 3-ти В клас изработваха в клас специални поздравителни картички с различни материали. Тази седмица попитахме нашите съученици каква е желаната от тях професия. Тенисист искам да стана, защото просто ми харесва самата професия и не се занимаваш на компютър и се движиш. Доктор просто защото ме била по човек и природа и по... Да, по човек и природа и ми харесва самата професия. Ами за момента нямам желана професия. Искам за бъдеще да стана адвокат, защото съм добър в езиците и обичам много да говоря и да защитавам твърденията си. Не съм много сигурна, но може би фотограф, защото ти успяваш да видиш света през камера и може да... Не знам, защото е хубаво да си фотограф. Сами аз действително не знам и просто няма как да ви кажа дори да искам. Зъболекар, защото се вдъхнових от моя зъболекар. Не мисля, че още знам какво искам да съм в бъдеще. Искам да стана хореограф. Това беше всичко от 23-та новинарска емисия за учебната 2016-2017 година. С вас бяха Димитър Стойнов и Преслава Иванова.